Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След едва 12 градуса максимална температура днес във Враца и 15 градуса в София, в близките дни ще има повече слънчеви часове и дневните температури слабо ще се повишат. Понижението при минималните температури ще продължи и през почивните дни в по-голямата част от страната ще бъдат под 10 градуса. През нощта ще остане облачно, но слаби валежи ще има главно в Югозападна България и по Черноморието. Утре сутринта минималните температури ще бъдат между 9 и 14 градуса. На места в Източна България дори по-ниски. Облачно ще бъде и през деня, но валежи ще има на малко места и ще бъдат слаби. Ще продължи да духа слаб в Югоизточна България и по Черноморието. Умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури слабо ще се повишат и в повечето райони ще са между 17 и 22 градуса. На морския бряг от 18 до 20 градуса. Облачността и там ще е значителна, на места слабо ще превали. Ще бъде много ветровито с умерен, временно силен североизточен вятър. Вълнението на морето ще се усили и ще бъде 3-4 бала. След обяд на места по южното крайбрежие и до 5 бала, което означава височина на вълните от 2,5 метра до 4 метра. В планините ще бъде облачно и мъгливо, на места с слаби превалявания от дъжд, а по най-високите части от сняг. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток.